Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на Снежи. Радвам се, че избрахте днес да приготвим обяда заедно. Като начало ми трябват килограм и половина картофи, които ще ги обеля. Вече ги обелих. Остана само последния. След това ги измивам хубаво, слагам ги в една голяма тава и започвам да ги режа на парчета дебели, около половин сантиметър. Ето вижте отблизо колко са дебели. Слагам ги в тавата и така ще нарежа всичките картофи. Готови са картофите, нарязах ги, разпределям ги хубаво в тавичката и след това добавям около половин чашка вода. Виждате, съвсем малко е водичката. След това слагам и около 3-4 супени лъжици олио при картофите, за да могат да полепнат подправките. Добавям и около една супена лъжица сол, разбира се, солта е на вкус. Слагате колкото на вас ви харесва. Добавям и около 1,5 супени лъжици чубрица, като я притривам през пръстите си да я натруша хубаво. И след това разбърквам много добре картофите, за да може солта и чубрицата да се умесят навсякъде. Разпределям ги добре в тавичката поравно. И след това ги покривам с фолио. Като разбира се, фолиото ще го надупча на няколко места с върха на ножа, за да може да излиза парата от картофите докато се пекат. И ги слагам в фурната за около 40 минути в предварително загрята фурна на 200 градуса. След това, разбира се, ще махна фолиото, а докато картофите се пекат, ще направя и едни кюфтета. Приготвила съм си 600 грама мляно свинско месо. Без никакви подправки е моето месо. Трябва ми една глава лук. Аз режа лука по-недро, понеже предпочитам да се усеща. Но ако не обичате да се усеща лука, можете го нарежете много надребно или дори да го настържите. Просто вкъщи обичаме лука по-недро в кюфтетата. Ето виждате горе-долу на какви парченца го режа аз. Донарязвам главата лук и я прибавям при каймата. След това съм си накиснала 2 филии хляб във вода. Ще ги прибавя и тях при каймата и лука, но преди това, разбира се, ги изтисквам хубаво от водата. Гледам да не пресовам хляба все пак. И започвам да го натрушавам хляба в купата с каймата и лука. Готово е. След това си добавям сол на вкус. Аз добавям около една супена лъжица сол. Добавям и чубрица, около една супена лъжица. Както ви казах, моята кайма е напълно неовкусена, така че трябва да я овкуся. Добавям и малко черен пипер. Отново на вкус. И разбира се, едно яйце за спойка. След това си слагам една ръкавица, за да не ми влиза каймата под ногтите. И започвам да я меся. Меся я около 2 минути, за да може хубаво да се смесят всички продукти, да се разпредели чубрицата, солта и яйцето да отидат навсякъде, преди да започна да оформям кюфтетата. Приятели, много ми е любопитно откъде ме гледате. Можете да ми напишете в коментар. Ето, умесих каймата напълно и сега ще започна да си оформям кюфтетата. Вземам се с тази лъжичка от каймата. Притискаме хубаво между ръцете си, за да стане плътно хубаво кюфтето. Оформям го добре и лекичко го сплесквам.
И първото ми кюфтенце е напълно готово. Така оформям и всички останали кюфтета. След това в един по-голям тиган се наливам около 1 пръст олио. И след като олиото ми загрее, започвам да слагам кюфтетата, за да могат да се изпържат. Нареждам ги плътно едно до друго, те винаги се сливат мъничко, така че ги събирам възможно най-много кюфтета на едно пържене и ги оставям така да се изпържат от едната страна. Ето вече се изпържиха от едната страна. Обръщам ги с виличката внимателно да могат да се изпържат и от другата страна. Обръщам и последното кюфтенце и оставям да се доизпържат и от другата страна. А сега е време да видя какво се случва с картофите във фурната. Минаха 40 минути, време е да махна фолиото. Махам фолиото, ето виждате, картофите изглеждат чудесно. Връщам ги във фурната за още 15 минути да се запекат без фолио. Ето, приятели, нашите картофи и нашите кюфтета са напълно готови. Станаха много вкусни, изглеждат много добре. Това е един чудесен обяд. Разбира се, направих и една салата, но не я заснех. Това е моето предложение за обяд днес. Радвам се, че гледахте видеото до края. Ще се радвам да се абонирате за канала. Чао, чао!